Критерият е тяхната логика от подобни видове, подобни оръжия и снаряжение в други земи, в други територии сега, в други страни. И наистина, като ключ сравнявайки, има два типа стремена, които в България са достатъчно голямо количество. Някъде на 60 екземпляра. Сравнено с степен на Евразия, да е още казано, това е едно много достойно количество, тъй като може да се измеря наистина с тях и да се отвърли, че в България има много такива. И понеже и там ги има, и се свързва с правна структура, която е доказана, установена в степенна зона на днешна Русия и Украина, то това ми даде възможност да кажа, че на два или няколко типа стремена, които са правда.